Дай се да му. Дай го довършим. Абе, Азарио зверино чура дръва. Те му го той дръва. Без да ги тури. От брали дръва. Гледайте, ерденски дравар. Ли там има... Ли там ондя мину къде? Рипно с джипът на нагоре. Ами, аз съм голямо и се слип. И не сега да ми дадете да гледам. Чуйте, ночи се скръши. Сега за фили като дариш ночи пръки. И хвара. Това, че троши манарчето, после пропада. Айде, Тонко. Браво. Я но се скръши тука почти. Аз сега поместете това. Дали това е фатката да минеш пред него? Да, ще ми. Я това мислим, после си го закачим, го влачим до Чипров. Навръща. След това друго. Добре. А какво време са? Дай го поместим, за какво ще се запием. Ще минеш през нея, какво? Значи карата са така лошна там не си. Да, но ги подноси надолу. Тихо да през... До това дръва. Пресечи поне на метровка ми го направи. И полека да путаме нагоре. Абе, очи ще ги насечем на корняре. Направо ги